Как така да се чувстваш, като видиш хора, които са с привидно на същото ниво на интелект, като инфлуенсърите, които ни говорят нещата за Русия, които до сега ни казваха, ще интегрираме мигрантите, ще победим глобалното затопляне, ще го правим с COVID, ще победим Русия, сега да ни казваш, ще се превъоръжим за Русия. Това е проблема. Това е проблема, защото принципно няма нищо по-хубаво от това европейските държави, най-вече България, да е силна държава с развита армия, с патриотична гордост, с многочислени бойни редици, с модерно въоръжение, която да има своя автономия, възпиращи функции, военни. Това е чудесно. Сега, проблема е, че този проект за превъоръжаване се прави от възможно най-доказалите се в своята политическа, икономическа, геостратегическа импотентност възможни сили. Макрон с 20% рейтинг във Франция, Урсула фон дер Лайен, която отдавна е синоним на некомпетентност с нейната реплика за чиповете от перални. Тоест, буквално в момента онлайн пространството е залято от сравненията, които показват как преди време Урсула буквално почти беше обявила, нали, руската армия и руската държава за приключена, защото толкова били жалки те, че събират чипове от откраднати перални, за да ги слагат в въоръжението си. Сега, без да има някакъв преход, който да се обясни защо така е станало, Русия е гигантска заплаха. Рют и останалите признават, че произвежда 3 пъти повече оръжие от целия Запад събран заедно, че е много по-силна военно от Европа и че трябва първо да ги настигаме зверски много. И въпросът е, аз това харесвам повече, когато в Америка постоянно задават въпроси. И ти виж, сравни колко въпроса е получил Тръмп. Да, той понякога се кара на журналистите, обаче има динамика и говорене. Интервю, кога скоро сме гледали интервю, в което Урсула е притисната въгъл с тия въпроси? Къде е видеото, в което някакъв журналист европейски е намерил гръбнака и други части от тялото си, да го пита Урсула фон дер Лайен, като е изключително висока позиция, госпожо фон дер Лайен, какво стана с чиповете с перални? Как така отчаяната руска армия, която събираше чипове от перални, в момента е заплаха за Европа до степен, до което вие да говорите за превъоръжаване за 800 милиарда? В смисъл, къде е, какво се случи? Обяснете, моля ви, кажете, обяснете на европейските данъкоплатци, които в крайна сметка трябва да платят това нещо, защо стана така? Кое беше вярно? Може ли сега да ви се вярва? Ако тогава сте говорила глупости и сте лъгала хората в очите, защо трябва сега да смятаме, че правите нещо различно? Не е ли това някаква корупционна схема? Не е ли това опит под маскировката за заплаха гигантска от Русия, каквато няма, да речем, вие да се опитате да преразпределите огромно количество европейски пари на клиентелистки фирми и в крайна сметка да осъществите една гигантска корупционна схема, за каквато междувременно, между другото, сте обвинена и покрай COVID-а и ти затова добре ги описа нещата. За каквато, между другото, сте обвинени като политически елити и за глобалното затопляне. Защото това проблема е, че имаме чувството, че влизаме от схема в схема. Зелената сделка, която сега в момента не влиза ли, не забравяме зелената сделка, какво превъоръжаване ще се прави, спазвайки се, ако трябва да се спазват тези абсолютно абсурдни нови правила за въглеродна неутралност, за въглеродни квоти. Превъоръжаването активира тежката индустрия. Това е металургия, това е логистика, в смисъл забравяме за всякакви климатични цели, обаче може ли да го кажете? Може ли поне да бъдете честни да кажете? Съжаляваме, приключваме с никакви климатични глупости няма, освобождаваме енергията, копайте въглища, стройте ядрени централи, Европа трябва да е силна, правете оръжие. Ама пак е половинчато, т.е. тя не го казва това. Те в едно изречение говорят за превъоръжаване, в другото отново говорят за някакви джендер политики, примерно, и полов паритет. В третото изречение отново говорят за зелена сделка и нет неутралити, и нали, как трябва до не знам си коя година да има въглеродна неутралност. Вие какво ще правите? Снаряди, танкове и дронове, изчислителни центрове за изкуствен интелект, защото това е другия голям проект, където Европа тотално изпадна на цимент. В момента гигантската битка за бъдещето, а битката за бъдещето е битката за изкуствен интелект и за изчислителните центрове е между Щатите и между Китай.
Нали, Корея са силни, очевидно. Има го проблема с Тайван в Тихоокеанския регион, който най-вероятно ще активизира там друг геостратегически сблъсък и оголва допълнително Европа. И какво прави Европа? Обявява някакъв план пак за някакви милиарди. За заеми. Те това обичат. Да, ние тук 1 милиарди ще дадем. И излизат хора, между другото, и Боян Раф и други казват, чакайте сега. Това са заеми хубаво, ама вие пари имахте и за тия 3 години в Украйна. Проблем е, че не успяхте да произведете оръжия. Тоест проблема не беше, много анализатори, ако говорим за война, те не казват проблема беше, че няма пари. Не, пари имаше. Проблема беше, че вие сте забравили как се правят оръжия. Вие не успяхте да произведете оръжия, не успяхте да произведете снарядите и дроновете, от които, да кажем, и по вашите думи се нуждава украинската армия и вашата собствена отбрана. Тоест, вие пари имате, но не можете да го направите. И сега също, пари може да има, обаче колко централи са затворени, колко перки безполезни са сложени, колко соларни панели. Първа вие трябва да си правите енергетиката, която да произведе изобилната ефтина енергия, която да позволи в случая на изкуствения интелект създаването тия гигантски изчислителни центрове, а в случая на въоръжаването връщане на тежката, брутална военна индустрия. Каквато очевидно вие сте забравили какво е, докато сте се мислили дали в тези кабинети за власт има поравно мъже, жени и плюс може би някои неопределени за цвят. Това е големия проблем, а не за общо като концепция за въоръжаване на Европа и за силна Европа с силни армии. Перфектно, разбира се. Обаче тия хора ли? Нали, това е буквално все едно някакви изтрещели вегани да ти казват, отваряме верига сега тук за някакви бургери. Нали, вие сте вегани хора. Вашата задача е там да пищите. Нали, няма лошо. Но не го правете. Тоест не може ни няма как да стане. Няма как да стане това нещо. Така де, какво ще преобразуват гигантските прайд паради всеки юни в военни паради? Това е. Значи Русия правеше военни паради, в Европа имаше прайд паради. Да. И за това излиза Марк Рюте и каза, те произвеждат 3 пъти повече оръжие от нас комбинирано. И никой не го оспорва, нали? Няма да излезе тия карикатурни фигури в България, които си говорихме и да кажат, сега ще направим един факт чек, това не е вярно. Защото за съжаление е вярно. Така, за това добра идея, лоши хора за тази идея.